детски марш. Дългополско хоро.
Георгиев от град Дългопол поздравява професор Тонев за неговия дългогодишен и всеотдаен труд за развитието на духовите оркестри в България.
е повода добър. Значи по случай 18 годишнината от основаването на детското юношески оркестър в град Дълнопол. За които не знаят, само ще кажа няколко данни и след това и господин Женчев, той е свързан с живота и дейността от самото начало. Той пък и който пожелая от родители, вие всички сте в нещата, може да се каже по някакъв начин, 18 години. Датата е 6.6.82 година. Значи 82 година на 6 месец, аз по-рано дойдех тук. Обаче до тогава събирахме деца, имаше няколко инструмента, които бяха останали от предишна музика тук. Но те не бяха достатъчни, заради това мене ме упълномощиха, едно пълномощно ми дадоха и трябваше за 16 окръга за 7 денонощия да ги обиколят. И честно казвам, аз денонощно пътувах. Няма да забравя случая в Пловдив в гарата, когато от Кюстендил се връщах. Кюстендил, Благоевград, София, магазините и в Пловдив трябваше да правя връзка за Хасково. От Хасково взимах 2 тромпета. Хасково вече бях изморен, защото денонощно, денем и нощен правя връзките. Дадаха тогава 2 лева и ни зелени имаше. Не знам, ли спомнят, на една чистачка с голямата метла, викам, в 1 часа ме е влака за Хасково, много моля, с лопатата ли, с метлата ли, събуждайте, има да не ги такова. Значи за 16 окръга за 7 денонощия. От тук, като тръгнах през Шумен, Русия, Враца, Тубата едната и така нататък. Да. Нали, които са тези, значи от първите ние имаме снимки. Тук първия лагер, къде беше това? Мисля, че там имаше някъде първия лагер. Там ли беше той? Гошо и Красимир Куртев. Имаше едно момченце тук до гарата живее, майка му почина. Той стана сержант в Шумен в училището и сега е в Димитровград, доколкото се знам. Краси Куртев се казва. Майка му почина на него. Тук другия Гошко, той дядо мой беше пощальон. Един нагоре живее. Баща му бивш полицай, майка му една чернока, те живеят във Варна вече. Значи с тях съм се снимал с тромпетистите и като че ли не съм сгрешил тогава още, само с тях съм се направил отделна снимка. Двамата продължиха. Митко и Георги продължиха. Имаше, разбира се, и други тромпети. Това е на Сава, на лагера. Отидахме за труд и отдели. Какво беше се казваше тогава? Обръщахме сяно по сено над кантара горе на Баира. Бяха минавали те с синокосите. И мокро беше, ние да го обръщаме с 50-40 мили бяхме извали там от Афиката тук. А другите над кантара, където е в Сава, кантара, там като се влиза вдясно, нивата беше с бали, слама. И понеже бяха и те мокри, ние трябваше да ги обръщаме. Там няма представител от тогавашните години. Значи той Стоянчо, Пламен, Тес, им казах, понеже видях на едно място една змия. И викам, никой няма да пипа така отдолу това, да я хваща балата, защото може да има нещо отдолу с крак. Като натиснеш отгоре, ще кажеш да можеш да обърнеш. Като видиш, че има ли нещо и тогава вече ще пипате с ръка, защото да не направим някакъв съкътлък. И последните дни не бяха на малините. Значи 10 дена бяхме, последните до чешмата имаше малини. Не знам дали си ги спомняте вие. Така, ако сте ходили като деца или те по-младите да съберете там, значи там ходихме в кофички, за някъде ги пращаха, ама и ние така бая си хапвахме на корем. И това беше началото. Между другото, за тези 10 дена до обяд бяхме се на работа, след обяд репетирах усърдно. И ние за тези 10 дена как сме го свирали, питат ли ми де е зората, не мога да кажа, но от гробищата до тук не спряхме. Блъска ми поне тъпана се чуваше, ако музика, инструменти не се чуваха, поне тъпана се чуваше. И оттам нататък вече започна една много сериозна подготовка с този състав. Наложи се, когато трябваше да открием събрание и участие във Варна за 9 май. Нали, маршалата песен, наложи се тук да спими, аз и моите репетитори Бай Васил Стоянов, Славейко Найчев, Георги Станев, Балтаджиев, спяхме в Бай Димчо. Тук аз миналия път ви казах, жепейца. Той имаше няколко стаи, които ги даваше под наем и ни вземаше по 1 лев на вечер. Нали? Там спяхме, за да можем другия ден, като нямат децата работа, или пък да можем да ги пипнем отляво, отдясно и да ги ползваме, защото 2 пъти в седмицата твърде малко беше за един начинаещ човек, а гледахме по-сериозно да поступим. И така на 9 месеца, на 11 месеца ние станахме трети във Варна, между варненските училища, където се явиха 26 оркестри училищни и ние бяхме 27-я. Ние се класирахме на 3-то място. Това не е единственото до сега 3-то място, което имаме в нашата история. След това на година и 5 месеца бяхме на 27-ми
Имаме тук грамота на 27 ноември. Значи, 6 юни е създаден оркестър, 27 ноември мисля, че беше републиканския фестивал, 6-я републикански, там стана целият оркестър с сребърен медал, включително аз, а Митко Неделчев с пиесата на героите, соло тромпет на героите, той стана с златен медал. Не мина много време, след това вече започна би друг репертуар, в който бях включили неаполитанската серенада на Чайковски. Това направи впечатление, тази пиеса направи впечатление на специалистите и стигна до ухото на големия наш диригент и музикант Вили Казасян, така че той покани нашия Митко Неделчев, който беше тогава в 6-7 клас, не беше, не си спомням точно вече, нали, губа си. Да? Покани го с Данчо Капитанов и разработи тази пиеса за биг бенда на Националното радио. Моята пиеса беше за духов оркестър, той я разработи и имаме и снимки, имаме и на главата си как Митко си е сложил слушалките, за да чува музиката, за да може да се нанесе солото той отгоре по време на тези неща. Това са, разбира се, са неща, които мен са ме вълнувани и продължава да ме вълнуват, защото всичко това беше, значи на едно място отиваш, дето няма никаква традиция, или ако е имало на времето, тя е била много за кратко време, когато господин Стайков, мой колега е бил тук и е направил някаква оперетка, господин Жечев, нали така? С него и с тези, които са по-големите, значи са играли тогава в нея. И какво е станало. След това обаче имам един друг спомен, дали преди това, когато се е открил стадиона. Веско, моя колега Златен го знае, тубиста на Варненската опера и сега. Веско, второто не си го спомня, той е тубист. Значи, дошъл е той за много кратко време, може би е бил за месеци или година, направили един-два матча и открили стадиона, когато си имали стадион, значи и той е бил тук тогава. Така, и след това с господин Жечев пукнахме в старата гимназия, таваните, обирахме пайжените, намирахме пулти, обаче те не ставаха за нищо, защото вече са ръждясани без всякаква гриша. Намирахме кутии без инструменти и така нататък. В този бай Димчо, като бях, дойде една вечер бай Димчо с една голяма кана вино да начерпи там и дойде един, той чул бюродията, негов кълшия. А вика, ти знаеш, че има една свирка в нас. Значи тогава просто е било така, че са се раздадени и не си спомните къде какво е било. Тези инструменти, той е донес и ние ползвахме известно време и на Алфичка. След това търсих този, който беше на вашето дружество Неделчо. Неделчо, той е бил на планинарите. Какво? Неделчо, той сега жепеец. Неделчо, на планинарското дружество е бил. Тогава той е свирил на времето в такъв оркестър и исках да ми покаже снимката, след като разбрах, че инструментите ги няма, да ми покаже снимката, неговата снимка, да ми каже кои са хората, които са били в оркестърата, да ги издирим тези инструменти, дали не са останали в тях. Нямаше такова нещо, още един тромпет, само Дончо каза, аз вика, понеже така бях по-голям майстор от другите, той Дончо тя касиера нашия. Вика, аз свирах на тромпет, има един тромпет, викам, Дончо, ние е криза за свирки, нямаме пари, така и така. И той момчето го даде и нали, този инструмент, и той е в така. Това е началото на основаването на оркестъра. След това вече започнаха повече участия, наложихме се така пред ухото на специалистите от фестивал на фестивал, децата почнаха да растат и имаме 4 втори места от създаването и другото до 32, другите са все първи. Между другото, тук всичко е изложено, няма скрито, няма покрито. Като видиш датата, кога излиза оркестъра, нали, какво място е завоювал и така нататък. Участите са ми били доста, свирили сме в Айтошко, няма да забравя това свирене. Много тъжна би в Добра поляна. Айтошко, там са били 40 човека навързани с синжири и с тел, фърлени живи в една яма. И беше около 2 юни. Поканиха там, обаче тогава първите секретари на партията са се оговорили с поне така на изпратиха по той. Друго тържество, баба Димка имаше една, тук и Атак ли е била в Комунари, мисля, че беше. Да, самодейка, баба Димка. Да, на нея господин Визирев тогава беше първи секретар на партията и него го имам за спомен, тогава оркестър е участвал там. Участвали сме в Бургас на 10 хиляди. Във Варна там са участията много. Много и по най-различни поводи. И послед така по-важни, които сега съм служил даже и в това, тук откриването на барелефа на цар Борис. Трети пред Дом Народен флот. Нали? Това беше, даже аз пред журналиста казах, че такъв хора аз през целия си живот не съм мислил, че мога да дирижирам. В смисъл такъв не съм го дирижирал, но когато се засвири Шуми Марица и химна на царя, нали, всички монархисти запяха събрани от цяла България. Това е пак един повод за оркестъра, който
Участвали сме в първомайски манифестации, 9-септемврийски, заедно с представители на оркестър на военноморските сили, на военноморския флот. Нали? Наложи се така, че аз да уча тяхен репертуар и някога, когато сме събирали с капитан Порян Каршанов, сме свирили двата оркестра. Аз имам 40 човека и той имаше тогава 35, така че сме правили много големи такова, програми. Няма да забравя и срещата ми с... Заповядайте. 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 Няма да забравя и срещата ми с адмирал Дамянов и с... той беше на фото, там седи на столчето мътниче. И с професор Вътев, който беше, доколко спомня, секретар или заместник на областта беше. Те дойдеха на Варненска комуна на площада, когато аз вече бях отишъл и в Гебича. Нали, там също сформирахме един състав. И там 40 човека, и тук 40-80 човека, нали, за втората година ги изкарах на Варна и пуснахме наша гордост. Ние само тогава това хоро бяхме научили. Наша гордост направихме една голяма хоро на Варненска комуна. И те до двамата дойдеха с просълзени очи, между другото. И командващия флота, то са адмирал Дамянов, началник щаба и това. И каза, отиваме, значи ще ги дигаме ги от тези гебиджанци да дават пари и да правим състава по-голям. Каква тръпка имаше той към Гебиджа, не знам, но ми каза, пари ще намерим, защото там има и национален обект, имаше предвид ферибота. Нали? Но така стана, че не се разбрахме. След това и много тежко ми се видя на мене. Значи и тук, и там, тук, докато можех да пътувам, закъснея, може да закъснея, но влак има. Влака може да закъснея, но има. А там, когато през зимата, особено, ако мине за раздел на автобуса, значи ще се върне и ще се мога да се прибера в Варна. Ако не мине, трябваше да прекосявам езерото и да бягам от другата страна на това, да търся графиците, за да мога да се прибера в Варна, заради това и причините. Имаше и други, разбира се. След това започнаха фестивалите. Първата година на националните нацвирване в това е 87 година, не участвахме. Наистина знаех тогава, но аз не бях подготвен за такова участие на национално ниво. Тъй като в България, вие знаете, че след 9 септември още се създадаха такива ученически оркестри, които имаха голяма подготовка, като един Благоевградски състав, като един Ботевградски състав на Митко Войнов, като един младежки оркестър на професор Кинделов, нали, Софийския. Това бяха състави, които получиха представителен титул, представителен оркестър. И аз много добра оценка си давах за себе си. Може и да не влезам в класацията, но поне горе-долу трябва да сносно да се свири. Зато и избягах това. Но разбрах какви са изискванията на националните насвирване във Вършец и една година, честно ви казвам, стъпих на предните си пръсти. Не знам тези сега, които са били с мен, по-чудо са видяли и те. На следващата година отиваме, получихме второ място. И оттам вече бяхме тръгнали, това е 88 година, тръгнахме за Финландия, като награда. Разбрах и от същата тази година вече изискванията така, нали, малко опит вече имаме пред публика, пред сцена, окоръжихме се. На следващата година вече запукахме първото място на национално ниво говоря. И второто от тогава до сега няма. От 89-та година касетката сме я записали тук с Руско в събота и в неделя съм бил на гости. Значи на компютъра така и така всичко. От 23 касети съм вадил по-малко, като я направихме 3 часа и 5 минути. Искахме да с вечер да я прегледаме тук, но няма ток. Тук са правили ремонт някакъв и читалището няма ток. Сега избягвахме нещата само с снимки може. Мисля, че след 2 години ще станете страната живота, здраве, ако се запази състава, когато направи 20 години. Тогава ще направим една изложба с снимки долу да гледат хората. От Финландия нямам никакъв спомен на касета. В Украйна, в Съюза, в Одеса 3 пъти съм ходил. Нямам. Там сме ходили Татар-Бонарско въстание, където нашето АПК имало 6. Имаме много хубави спомени, много голямо свирене, голямо посрещане. Нямам никакъв спомен от там. 3 пъти сме ходили, нямам. В Полша бяхме, никакъв спомен нямам от Полша. С снимки само мога да докажа, че съм бил там. В Словакия съм бил, никакъв спомен нямам там. Така че започнахме от 89-та година. Състава, където и да е отишъл, той без инструменти не е отишъл. Ние винаги с инструмент сме ходили и сме показвали, колкото сме можели, разбира се, изкуството на тази малка България и на нашите подрастващи поколения, на дечицата. От 89-та година до сега, разбира се, в лентата е събрано. Нали? И дано така да... Може би след 10 на 15 дена ще гледаме децата, даже когато се освободят.
от училище, да нямате те кахари. И ще вземем тук видеото на читалището, ще вземем това и ще се запознаете те, с които са сега в оркестъра, през тяхните предшественици, защото това са изключително много хора. Много хора са, които са минали. Много хора са. Аз тук се нахвърлях някои неща, но в общи линии аз ви казах, значи, къде са участвали са в фестивали в Финландия, за наша чест. Там ние открихме фестивала, защото дадаха 3 дни. Между другото, значи, и тогава имало заспали хора в Министерството на културата. Една година преди това, всяка една от държавите, които са потвърдили, че ще участват на този фестивал, те изпращат задължителен материал тяхния, какъвто ще иска на фестивала. При нас една година нищо не ни дават. И когато отидахме с господин Антонов и Йорданка Георгиева, не, тя не беше Антонов, и преводачи, и то, с който държавна сигурност ме пратиха. Петри, ваша, там живее момченце, това беше проваден, Маринов, мисля, че беше. Изпратиха, като напосрещнаха на ООЛ, т.е. Сепо Хьорконен, питаме чрез преводача Павлов, срещнали трудности по време на разучаването на репертуара на материала. Викам, за какъв материал говорите? Вика, така, има задължителен материал. Значи дойдем като гръм от ясно небе. Нищо не знаем. Аз се подготвям с мой материал. Никой не ме е дал. И се наложи да намерим една баскетболна зала, където се затворихме една седмица и това, което беше там и нямах и репетитори, сам бях. Трябваше да го направим. Трябваше поне да се явим и ние. Дали ще накласират, не знам. Но за наша чест, имайте предвид, че българин не е дисциплиниран човек. Стига да реши, че може да постигне нещо, 100% ги прави заинтересовано. Това съм се убедил. Нещата повече от другите. Може би не разчитат на това, че са по-богати, че по-агалия, пред нас винаги сме стреснати и искаме да се покажем, че сме ние. И наистина тогава на прослушването, нашия оркестър, това е международно жури, нашия оркестър беше определен да открие фестивала. И фестивала се открива с един шефа на губернията, който беше, значи застанал така, се му викам подсъдимата скамейка, и ритуалът тяхния беше момиче и момче да дойдат с двуколка, с конни двуколка. И тогава стаите бяха 18 състава. Аз ги имам на снимки тези неща. Участваха тяхни момичета с народна носия, опъват това, а ние свирим хумнито. Значи хумнито, когато тяхният хим. Ние го свирим. Ето Антонов е тук, всеки един може да се срещне с него. И ние открихме и фестивала тогава ние си го спечелихме, така като българи, дет се казва. Това беше 88 година, и след 89 година вече започнаха тук. Фактически тогава излизахме 2 пъти. Значи, като се върнахме от Финландия, тръгнахме за Одеса. След това вече фестивалите, които имахме тук, значи той имаше, не знам дали си спомня някой или да знае, значи, за да отиш на национално ниво, господин Златев знае, трябва да минеш, той е бил във Варна на професионален ансамбъл, така че може да ги е забравя, но няма начин да не ги знае, значи трябва да минеш общински преглед. Тогава те пуснат на окръжен. Да отидеш на окръжен. Окръжен да те пусне на зонален. Зонален не беше в Шумен. И аз, Денчо Белев, съм използвал баритона на Варненската опера с една пиеса Ухнем на Шаляпин на времето. Тогава я направихме и в това. Значи, Добрич, бихме ги Добрич и всички състави с Юго-Източна България, за да отидем ние на национални тържества. В Тодор Войников ли беше читалището? Как се казва? Добре Войников. Така. Така че историята на оркестъра, колкото и да са малки децата, тя е хич не е за подценяване. Тук е падало труд от страна на децата и то неимоверен труд. Да се разучиш, да го вземеш ти от училище, да му пишеш нотите и нота по нота да нафърля той в този инструмент, след това да вземе участие в самия инструмент, със самата си група, оттам нататък в целия оркестър да може да музицира. Да го направиш, да го балансираш целия оркестър и да фане ухото на специалистите, за да ти класират, това изобщо не е малко. Малко са хората, които могат да дадат такава оценка за нас. Повечето мислят, че така, добре, децата свириха. Те свириха, как е станало и що е станало, това е просто скрит. Ние се виждали само когато сме на сцената. Сметка това ние не сме търсили някакво признателство от никой. Разбира се, хората, които са били ангажирани, са държали на нас. И мисля, че цялата дългополска общественост, имах едно интервю по Радио Варна, аз им казах, че цялата дългополска общественост досега е подкрепила горещо всеки един вид изкуство тук. Не само оркестъра, а и театъра са поддържали.
С изключение вече на последните години, които може би беднотията, може би и разбирането, стават така, че значи, може и без оркестър вече, може и без театър, може и без танцов състав. Не знам, това не е моя мисъл, тя е всеобща мисъл. Една къща, това е една държава без култура или едно селище без култура, огън да го гори. За един свят ден в годината да имаш, тъй като няма на кого да разчиташ. Там нататък. Не знам. Та в общи линии, ако някой така в годините буди интерес от някой от децата, от родителите, аз искам да запитате, искам да дам сега думата и на господин Жечев. Нали, с него започнахме, значи. Оттам много са били. Да не мислете, че и тогава е било лесно. Особено при създаването беше най-трудно. Всеки след обяд, той, когато имам репетиции, беше там. Ако той отсъстваше и госпожа Вешева. Тя, понеже пък и тръпката е така. Тя е от ония край, северо-западна България, дето с духа и оркестри правят и погребения, правят и кръщенията, правят и сватби. Гайди там няма. И винаги така се добро разбере. Някога, като кажем, така и така няма, и викам, освен на игрището. Някой го няма. Той завърти педалите, отиде до игрището, а идва с изплесен език, да кажем, детето, което може да е забравил, нали? И така, нататък. Значи, благодарение на него, благодарение на Данка Георгиева, не искам да отричам, нали, и грижите, които и тя е положила, благодарение на всичките кметове, които са минали през тази община, няма да ги изреждат. Особено хубаво спомен имам от самото начало с кмета Митко, Димитър Стоянов, он е мъничка, като беше. Значи, той, тогава ходихме при него, не си спомням дали сам съм били с някой, викам, тези деца вече просвираха, трябва някаква униформа да вземем да я направи. И ти какво предлагаш? Викам, гвардейската си е национална. Имам желание и се наложи в Габрово да ходим за червеното сукно, защото не можахме да намерим такъв плат, те с червените дрехи в Габрово и шеритите, и след това в Чайка намерих една кооперация, през лятото беше, какво бягане беше и тогава не мога начин да ги направим. И след това, като ги донесах долу в голямата танцевалната зала, където вие играете, там бяха събрали всички родители, за първи път се раздават дрехи. Мерак, вярвайте, значи тогава да имало една камера да заснеме родителите, да видите какво беше. Ужас. И след това вече другата униформа я направи господин Добри Жечев. Тя е лятната моряшка. Защото имаме една вече ботевска дебела, тук сгоре с екичка и затворена. Искахме една такава. Той на една нова година беше се върнал не на нова година, точно така, откриване на новата учебна година на децата на 15 септември и селищната система и Сатанас Павлов. Аз отивах към гарата, те ме видяха, идваха с колата от Партизана, не знам къде, и да Атанас Павлов, знаете къде му беше канцеларията там, където просветата беше. Павлов, изюкаха ми къде, викам, аз си свършах работа, открих и това, ела вика тук. Отидах ми, черпиха надолу, вика сега какво? Викам, имам нужда от една. По телефона се обадиха на Станка Желева, тя е тук жената, значи ела тук. Дойде тя и вика, имаме ли някаква възможност на тези деца и тази униформа струваше 3000 лева. Значи 3000 лева, ама за тогава са били много пари. Не си спомням година. 3000 лева струваше, не я направи. Другата униформа, моряшката, която сега през зимата я раздавахме, тя е дарение от командващия флота адмирал Янакиев. Василий Янакиев. Значи, прибирам се вкъщи, аз това са все случки, ако са ви интересни да ви ги разказвам, ако не, да спират, казвайте ми. Значи, прибирам се вкъщи и жената вика, убиха се да търсят от Дългопол. Защо викам, аз там се прибирам сега? Ами не знам за какво. Обажда се Георгиева и казва, утре ще идва Геновева Михова, идва командващия флота, идва Стоян Цанев. Те бяха наши народни представители тук. За какво са дошли, не знам, по служба, това са тяхна работа. Вика, ще ги посрещна къщата на културата. Обаче, вика, искам да ги поздравим с нещо. Викам, добре. И сутринта се фащам в първия влак, идвам в училището, събираме децата, отиваме, свирим, поздравихме ги. Там е работа, че аз имах вече и вокална група и бях служил, защото тръпката ме е на моряшка тема. Една моряшка песен. Мареко не лзя без флота, корабли, матросо дом. Нали? Шегаят моряки. Бях я служил и с оркестъра шегаят моряки. И с вокалната група. И аз използвах, че командващия там, викам, чакай малко така под лъжичката да му бръкна на този голям началник тук. Ами че така е, той командващ флота, той е министър на тази държава в отделен народ войска. Свирнахме, изпяхме и той сега, така гледа, вика, Павлов сега. Ама не съм го мислял. Просто в момента трябва, викам една униформа. Имаше, вика. На третия ден дойде майсторката, шивачката с метъра да мерим дрехи. Стоян Цанев ми обещава дрехи. Това ми обещава свирки. С жена си беше. И след това избяга
свирих в фестивалния комплекс, като ма видя, той избяга от мене, защото не се изпълни това. Викам, аз няма да кажа, бе, господин Царев, нали? Така си го мисля в главата, ама като не си можал да не си ме лъгал. Що ми казваш тогава? Оня каза, машка, нали? Извинявам се за израза тук. Каза, дойде и тая, нали? Другата униформа, която сега имаме, това е от Янко Иванов. Господин Янко Иванов. Наистина хубава е, също много бягане беше. Тя не беше нужна, защото е много по-хубава, много по-представена. Ние вече почнахме да излизаме на по-престижни форуми, на по-престижни такива, международни вече изяви почваме да не можем да ходим така как да е. За самите вие миналата година видяхте в Гърция, нали, и немци, и италианци, остров Корфу, и гърци с какви носи ходят. Не може. Значи, като ще го имаш нещо, или ще го имаш, или няма да го имаш. Или ще ходим, или няма да ходим. Така че в общи линии така бяха, след и направихме някакво попълнение и с още един-два инструмента преди 10 на години, не знам. И миналата година 2 тромпета от втора ръка, но те са много хубави. Един е тук доколкото такова, много хубави са, значи, които Пламен свиреше с него и Гергана. Нали? Сега все пак съм ги дал в ръце такива, които да знам, че ще се съхрани. Ако го дам на този начинаещия, той ще го чукне утре и да му се карам вече гледат. Значи, който знае да го съхранява така, както трябва, заради това. Още линии. Така имаме нужда. Не, че нямаме, но имаме нужда от инструменти. Всички издишат. Те са на 18 години. На 18 години са и от ръка в ръка. От човек на човек. Кой свирали, кой останал в оркестър, или бил 5-6 месеца, 7-8 месеца, бил отказал се, заминал, но въпросът е, че или чупил, или пружинки, или изкривени такова клапи, особено дървените, те са много махнати, плетите и гладетите, но така е, за сега са такива. Независимо от всичко, миналата година така говорихме в Гърция, като бяхме, като гледаме тяхните ямахи, като гледаме тях зелмери, нали, бюфе крампон, като гледаме, викам сега на нашите да ги дадат. Ние с тески бихме, аз оня ден на господин Жече показах плакета, тук златния плакет. Бихме, а пък ако си имаме тяхните свирки, защото нашата е сбираща, значи един е от тази марка, другия е от тази, третия е от тази. Друго е да са, макар и чешки или източно-германски, аматито са тези чешките, другите са Велфланд са другите, обаче да са от една марка, за да можеш да строиш. А тук става сега, вадиш бурито дълго, другия не знае какво е така и докато настроиш оркестъра, той що като не строи, пък по-добре да го слуша. Пъни са ушите в главата и бягане на нас. Трудно е. Трудно, колкото може с още усилия. Тук, нали, и с ваша помощ правим. Всичко е скъпо. Имах вокална група, след 1994 година, тогава, нали, защото другите състави имаха мажоретни състави, аз отдавна ми е тръпката към мажоретните състави, обаче все няма пари, тогава намерихме малко някаква порука и поканях господин Златев. И решихме ние в нас сме се събирали 2-3 пъти, нали така, Петя? В нас, аз му предлагам музика и му казвам сега, по тази музика можем да направим танц, по тази можем, по тази можем, пускам го аз. И той слуша и той казва, тук спри, тук тъс. И се наложи целия януари да правя партитура, писани, тя е 540 такта, колко е тази сюита, върху музика на Дико Илиев. Значи изглобките трябва да станат така, че да са в тоналност да бъдат. То не може да спреш в една тоналност, да засвириш в друга тоналност. Всичко трябваше транспорти да се прави, за това много време от нея. Цял месец, след един месец ми костваше път да го разхвърля това нещо по тефтерите на децата. На всеки да има какво да свири. И той започна през март месец започна да репетира, след като вече аз му дадах малко записано. Как сме го свирили, не знам, ама викам темпото, поне ще гледаш там и горе-долу да разбираш мелодията каква е. А оттам нататък ние ще го правим по-изискано, нали? И той започна да репетира с мажоретките, 12 момичета ли бяха и 16 ли. Почна, значи март, април, фестивала беше 7, 8, 9 и 10. Също изключително добро, много добро впечатление направи. За това, защото всички играеха на всички това мажоретките и това е чужда приказка. Нашето сега танцо състав. Всички играят на друга музика. Кан, френските, не знам какво. Викам, аз никога не съм бил превържен. Викам, не! Ние си имаме такива хора, такава хубава музика, такива неравноделни такто, които като им ги засвиря на нея, чуждиците се чудят каквото и нещо. Ядели са, пили са, как става. И заради това винаги съм държал на българската национална музика да бъдат и това. Хората и човека с много труд. Значи тогава също много добър. След това пак нямаше пари, пак прекъснахме. Миналата година се наложи, намерихме дечица, нали,
дечица 3-4, те родителите се платиха за там за обучението. Обаче сега вече не могат да плащат. Сега това беше докъде ходихме ние? За Германията сега. То пък стана една Германия, нали? Да не ви говоря, защото аз пък изобщо не ги видях как играят. Чак последния ден. И така, късмета ми бил такъв, 52 дни да бъдат на ниво и така. За тук няма да говорим, изобщо неща да си спомням за това. И така, по този начин сега вече атаката не е към Министерството на културата, трябва да се отиде. Там имаме обещане колко ще дадат, но мисля, че ще дадат, защото те, с които трябва да подпишат, това са професори, те знаят дейността, те са ми журирали много пъти, те знаят. Ще дадат пари, общината тук ако такова и от концерти, нали, от дарения, ако можем, да закърпим състава. Мисля да работя с двама репетитори, един за медната група, един за дървената и Петро Златев за момиченцата, те с които искам да ги имаме. Не държат много, ние така сме се разбрали, не държат да бъдат 15-16, защото това са много деца са. Утре да вземеш костюми да им правиш, пак много пари трябва да бъдат. Значи аз държа да бъдат 4-6, най-много 6. За да мога с един автобус да натоваря примерно 35 оркестър, 6, 41, 46 местен, един-двама с мене да ми помагат и да мога да пътувам. Защото и селището ни не е чак толкова. Това не е София, че да изберем 20 мажоретки или 24. Моля са малко, но качествено. Хубаво свири малък състав, стегна състав, 35 човека, 6 момичета да покажат, да ми разкажат играта с всичките тези игри. Много такова, обаче шкарто. Е така. Затова моите виждания са такива. Сега давам ви думата на вас, ако имате да запитате господин Жечев, тук той е историята и той е на този състав. След това и Петър Златев, ако иска да каже някои приказки, купува неговото виждане. Дали е съгласен с моите виждания, аз мисля, че ние не от вчера се познаваме с от ансамбъла още, военноморски ансамбъл, знам по работата на него, защото и никога не съм посегнал другаде да отивам. Даже за Варна, в Велинград, аз казах, ако искате моето мнение, аз ще ви кажа, Петър Златев. И наистина така. За мен това е професионалиста. Който, защото знам аз, значи той може да прави и руски пляски, може да прави народни танци, може да прави класически, всичко може. И мажоретни състави. Това е да ти ражда главата. Не да Извинявайте, нали, те ще окаже и може да има някои танцори, но 18 години съм тук, постоянно се играят лъжиците. Казва се доброжански кючек. Това е доброжански, не кючек, а е доброжански танц се казва. Лъжиците се играят. Ако ние сме били с Ботев мач до сега, изобщо няма да натърпите до сега. Нали? Заради, защото е една и съща публиката. Гледал съм винаги, може да сложа 50% за важни излизания, разбира се. 50% старо. Аз не мога с тези самодейци да науча цяла програма за 5 месеца. Но 2-3 освежаващи неща да хвана публиката. И така. Лентата, която ще гледате, самите вие ще се убедите в тези мои приказки, които аз ви казвам. С годините, с всяко ино. Датата пише там. Ще видите, че всяко излизане по 2-3, по 1-2, по 2-3, зависи от времето, какво време имам. Аз изобщо не съм се спирал. Да, и то това е. Това е, защото публиката не е една и съща. Два пъти като дойдете да ви свирнем едно и също, ще кажете, ние знаем репертуара на тях, я да се махаме. Повече няма да гледам, нали? За това се гледа първо. Второто нещо, кое е? Целта ми каква е? Целта ми е развитието на този малкият. Но те с малките деца. Значи да не мисля той днес, че само значи се Ботев марш, му се Дан Коло ще свири. Няма такова нещо. Ангажимента е друго. Нали? Отговорността вече той към себе си и към целия оркестър. И заради оркестър расте, заради е канен навсякъде. Искам лентата да видите какво говорят хората за този оркестър. Журитата, хората, обикновените хора какво говорят. Лентата ще я видите. Значи те от 23 касети 3 часа съм записал. С благодарение на руско. Едно мое старо момче, не старо, първи ми той казах. Който сега ето сега. Значи той, неговото предимство какво беше? Той не тръгна с музиката, отиде, записа кандидат съборско училище, приеха го. И вика другите, които се служиха лика панталоните, бе, кое е напред? Те днес нямат купчилъци. Матроските на това. Ами кое е напред сега? Той къде са тук купчилък? Къде ще? Какво ще правя аз така? Вика аз ги нахлузах и се отидах там пак с приятели. Унези вика 3 часа се обличат, не могат да се обличат. Той го беше и завърши се в училище с отличен. Ето сега преди 2 месеца го сложиха още една звезда, старши лейтенант, и е в поделение изключително отговорно за тази държава, за охраната на тази държава. Значи и до ден днес той не ми се е разсърдил, аз не съм се разсърдил. Няма да забравя и Гинка Жекова. Никога няма да им забравя той дете. Никога.
Това са ми... Значи има деца, които се оставят такъв спомен в мене, че никога няма да ги забравя. Но има и които просто постоянно, значи, пръсти са ми били все на ухото. Нище. Това да кажа. Така, господин Жечев. Аз няма да се спирам на историята на оркестъра, е доста дълга. Господин Павлов детайлно разказа как е създаден оркестъра. 18 годишен период на съществуването на този оркестър е един много дълъг период, който, разбира се, е оправдан, защото ние вече сме свидетели на едно много високо професионално ниво на изпълнение на този оркестър. Значи, с една дума, целта си е оправдава средствата, които са похарчени за този оркестър през тези 18 години. Всяко начало е трудно. Всяко начало е трудно, така беше от самото начало. Така и сега, в тези трудни времена, но аз смятам, че оркестъра ще издържи в тези трудни години. Аз искам да се спра на един друг въпрос. Каква е ролята на този оркестър за Дългопол и за хората, които живеят на тази територия? С една дума казвам, тя е голяма. Дългопол е селище, което е с много годишни, вековни традиции в културната област. Резултат на тези традиции са съществуването на, може би, един от редките музеи за такива населени места, какъвто е Дългополския. С неговия създател, заслужили учител покойния вече Димитър Златарски, който направи едно щателно проучване на културното наследство на хората, живели на тая територия през вековете, събрано на едно място. Като резултат на интереса на дългополци към културата бяха, може би, едни от редките награди на Дългопол за литература, музика и живопис, които, за съжаление, прекъснаха поради ред причини, финансови най-вече, но те даваха един така друг облик на Дългопол сред културните среди на страната. Изразител на културата на даденото населено място винаги са били читалищата. В читалищата са израснали много ваши предшественици, пък и вие сега, ето работи в сградата на читалището, в един културен институт, в който се събират хората, които проявяват интерес към културната дейност. Тук са израснали и професионални артисти, тук са израснали професионални музиканти, една част от вашите предшественици, ги знаете, господин Павлов ви спомена, вече се радват така на много известна слава, висока слава в страната, пък и в чужбина. Моята мисъл е тая, когато се харчат средства, преимуществено те трябва да се дават за изграждане на интелект. Защото парите могат да се изядат и на пасти и да се изпият на водка. Може и да се дадат за културна дейност. Моите разбирания, пък и на моите колеги, с които сме работили през този дълъг професионален живот, била да харчим парите за изграждане на интелект. В резултат на което израснаха колективи като театралния колектив, израснаха са работили куклени театри, детски куклени театри, в резултат на които даже една от моите дъщери завърши ВИТИС куклено майсторство. Тя израсна в кукления театър на читалището. Точно така. Голямата ми дъщеря завърши музикална академия и сега е преподавателка постоянно в музикалното училище във Варна. Също тръгна от читалището музикалната школа. Така че тук се започва. Тук се почва началото на всяка една културна дейност в малките населени места. Ние други културни институти нямаме. Тук трябва да поддържаме читалища и в бъдеще като такива да съществуват за работа с подрастващото поколение. Така че в процеса на работа сигурно ще има и трудности, ще има и трудности за инструменти, ще има трудности за екипировка въобще, ще има трудности за друга издръжка, но човек трябва да гледа с оптимизъм на тези неща. Вие ще пораснете, няма да стоите все малки, сигурно някои от вас ще станат професионални музиканти, но нека пред себе си човек
винаги да има задачата да работи с подрастващото поколение. Ако вие станете музиканти, работете с малките, за да изгради и вие, като господин Павлов и неговите помощници тук, други оркестри, за да може наистина да се носи славата на населеното място, славата на родината ни в света. Това е ролята, която този културен институт, читалището, пък и в частност оркестъра, на който сега честваме 18 годишния юбилей, допринася за изграждане името на Дългопол. Името на Дългопол се е чуло и в Финландия, чуло се и в Чехия, в Германия и т.н. в Гърция. Няма кой друг, по какъв друг начин да го прославим това име, да чуят, че има такова градче, такова населено място в една малка държава в Югоизточна Европа. Това е славата, която удовлетворява нас, гражданите на Дългопол. И затова мисля, че средствата, които се харчат, се оправдават. С това аз искам да завърша и да ви пожелая, да ви честити юбилей, да ви пожелая нови творчески успехи, за да може да се представите все така успешно на бъдещите фестивали и изяви, на които ще участвате. Да взема аз. Така или иначе, аз нека съм съпричастен с културата на този град. Още 80-та година Стойчо Соколов ми покани да направя няколко танца в сатирата. Тогава беше първото ми запознаване с Дългопол. По-късно господин Павлов ме покани, направих мажоретния състав и както каза той, в Монтана това не беше просто национален фестивал на духовите оркестри, а национален фестивал Дико Илиеви тържества. И точно това той, което каза. Ние решим да направим танци по музика на Дико Илиев. На неговите тържества. Не да демонстрираме кан-кан или рап или нещо друго, каквито се мъчат. А това е нашата национална гордост, Дико Илиев. И аз просто съм възхитен от това, че оркестъра е избрал това име. Защото по-богат репертуар на българска тема, на неравноделни такти, няма от това, което Дико Илиев е сътворил. И винаги, когато ми се обади, аз с радост идвам. Като ми се обади, че иска да направи тези 4 момичета, направо тръгнах без да му мисля. Кое ме накара? Първо, аз знам, че тук има една култура вродена, може би. Защото, както беше и при Стойчо Соколов, както беше и при първите мажоретки, и сега децата бяха много даровити, много бързо възприемаха и най-важното, което е, те бяха дисциплинирани. Аз мисля, че основата на всичко е дисциплината, която тук е безупречна. Това, което аз, примерно във Варна, на равностойни състави правя за една година, тук го правя за 2 месеца. Защото тук няма разглезени деца, тук няма деца, които днес има настроение, утре няма да работят. Идват, работят и аз им благодаря. Първият състав, с който работих, той беше 1954 година, мисля, че тази малката, как се казваше, на Пламен сестра? Гергана. Гергана беше най-малкото дете и там даже в Монтана директора на механотехника на ръце я носеше. Но сега виждам на нейната възраст почти целият оркестър. Това, което днес е оркестъра с тези малки деца, а с това професионално изкуство, което музицират, може би това е уникално не само в България, но и в Европа. По-добър състав на тяхната възраст аз не мога да си представя. Сега работя и във Варна, и с други оркестри, трябва да ви кажа, аз се отчаивам, като ги слушам. Отчаивам се. Идвам тук, ми пълнят душата. Тези деца, които са деца, като стави свирката, отива да играе на лимба, защото е дете. Но хване ли свирката, той е професионалист.
Това е защото има дисциплина и има умение за работа от господин Павлов, подчертавал съм. Той знае какво изисква, докъде са възможностите на тези деца и той го получава. И накрая бих казал, аз мисля, че Дългопол по-професионално звено или състав от Духов оркестър няма. Той е гордост не само за Дългопол. Той е гордост за Варненска област, за България. И пожелавам на оркестъра все така, упорито да работи. Това време не е загубено, което вие отделяте тук. Вие сега намирате себе си. На вас ви се възхищава. В Германия разбрахте как ще приемат, нали? И ще ви приемате за бъдеще на други места. Ето оценката за вашия труд. Малко деца като вас могат да се похвалят с това, което ви сте постигнали. Аз лично ви благодаря за труда, защото той за мен е радост да ви слушам, да направи нещо по вашата музика. Някои от родителите сега може да иска един дечица. Да запитайте времето, когато е било, други когато са били, какви пиеси, какво ме интересува изобщо. Нали, мога да отговоря на тези неща. От родителите някой, ако се вълнува, нещо, ако иска да запита, отдавна се. Заповядайте. Сега ще ви кажа и как стана, за да имам името на Дико Илиев. Аз съм го казвал на децата, не знам някои, може и родителите да го знаят. Значи това беше 89-та година. Когато бяхме в Вършец. За последния път за тържествата вече се преместиха в Монтана. 90-та, 91-та, 92-та вече са там. И в Оряхово. Там на 12 часа ние свирихме. Там също станахме първи. Свирихме точно в 12 часа. Най-големия пек, значи късмет. Гиро Михайловци станахме. Особено аз с къдравата глава. В 12 съм пече. Вечерта бях пил 2-3 бири, значи знаете какво е било. И за сметка на това свърших свиренето, отидоха, питаха професор Сава Димитров, село Черкаски, кмета. Викаме така и така, искаме този оркестър да дойде на нашето население да свири и он е напрати там. Връщаме се ние рейса пред съвета, общината там, журналистите, журито, художествени ръководители натоварени, да свираме в една вила Чайка. Да се черпат там нещо, да начерпат. И като отидохме там, Сава Димитров на микрофона в едно заведение, нали, на вила Чайка, вика, Иличо, доволен ли си това, което правим в памет на твоя татко? Пита бати Илиев. Бати Илиев е 27 набор, сина на Дико Илиев, живее в Плевен сега. Жив и здрав, но краката нещо не го държат. Викаме, доволен съм, другарю, професор, но вика, ние с моята сестричка си имаме едно желание така. Кажи бе, Иличо. А вика, не може ли един от съставите да носи името на нашия татко? И тогава Сава Димитров. Кажи, ето тук са най-добрите състави, които са минали през тези процедури, които ви казах аз, че общински, окръжен, зонален и тогава отиваш на национално ниво. Вика, ние сме си го избрали вече. Състава на морячетата от Дългопол. И на мен сълзите ми тръгнаха. Първи ме поздрави Митко Войнов, този, който носи титлата му оркестъра, представителен духов оркестър, в който бай Дико Илиев го е дирижирал този състав в Ботевград. Първи той ме поздрави и оттава нататък вече като дойдех тук, казах на общината, хайде тук да се нагласим, хайде това. И вика, и кога да стане, викам, добре, аз ще се обада, като направим 10 години. Защото 89-та, 90-та, 91-та, 92-та. Да има така да се хванем за какво да е. Обадах се на как Александрия и на Батилия, викаме така и така, след 2-3 години. Викам, добре. И така го решихме, значи 82 година е създаден, 92 година дойдеха професорите от София, също до областния Протосингила Варненския, Илия Диков, който е учителствувал, тук е преподавал пеене и сега си е в катедралата там, нали, той е поп сега, но един изключително взискателен, изключително грамотен музикант-певец, един от най-добрите баси на тази държава, на нашата, като такова там Геуров и Борис Христов. Значи той се нареди в петицата или в десятката, най-добрите. Той е учителствувал тук
И той беше на тържеството и направихме кръщението тогава, 92 година, на 26, мисля, че беше юни или юли. Направихме. Гледах да завършат децата годината, юни месец да свършат, за да могат да репетират. Тогава поканях един словашки състав от Словакия. Те дойдеха, бяха на Златни пясъци известно време и след това и ние им върнахме визата под Прешов. Барска Бистрица там, Зволен, Брезнон, ние ходихме. С тях има. Така стана, значи, да се знае от децата, значи, че това е желание, това не е наше искане, това е желание на децата на Дико Илиев. А за сметка на това, аз го имам тук, оттатък, значи ръкопис. Аз Александрия Дикова, родена Едека, Егене, така, с всичките това. Аз Илия Диков. Защото един ми беше дал съвет, като му казах така. Не си спомня, сигурно е бил някой отворен човек, който ги разбира нещата или най-малкото юрист. Имам такива приятели. Защото вика, може да им пораснат децата на тези един ден да кажат, защо сте дали името на нашия дядо Дългопол? Що не северо-западна България, дето всяко село има по две музики? Ами там, дето само гайди и кавали свират на сватбите, вие сте дали името на този човек. И аз ги накарах. Подписаха си и имам си черно на бяло. Датата с подписите, с всичко. И тогава вече те дойдеха тук. Така че законен е оркестър. Оркестър на Монтана, то с който е градски оркестър и се състои от 18 човека, те са големи, такива като мене, нали, и по-млади, и по-големи. Те също си викат Дико Илиев, но те го нямат това разрешение на как Александрия на бати Илия. Законово положение, ние само дето не сме минали през съд, за да бъдем узаконени. Но аз мисля, че не трябва, след като си имаме това, този документ, който вие. Така че единственият духов оркестър, който носи име в тази България, това е нашия оркестър. С всичките му изисквания. И то така трябва да бъде. Това иска да ви кажа, значи, защо носим името и когато трябваше да правим... С такова не знам колко пари давахме на един художник. Снимката е подарък на кака Александрия. Тя си я носа от когато тя ми е подарила. От тази снимка, ето къде е тук, ето е къде е снимката. От тази снимка е рисувана тази. Нали? Това е от Дико Илиев. Това е от баща и подарък на дъщерята. И тук пише: за Александрия, от татко и за вечен спомен. Дико Илиев, 29-63 година. И тя ме е подари тогава, вика, нека тя да ти остане за тебе, като художествен ръководител, след като се направил и това за нашия татко, нали? Аз тогава не служих. Така малко, как ще прозвучи, сега не знам, не служих името му отдолу да пише Дико Илиев. Реших, това е по мое желание, реших да напиша нотите, стъплението, тъй като най-приемано хоро е Дунавско хоро. Да сложа само стъплението, четирите такта. Тарададам, тарададам, падим, падам, падам. И който е музикант да дойде, музикант, разбира се, да дойде да каже така, аха, тарададам, тарададам, падим, падам, падам, Дико Илиев. Дали? по това. За това съм го служил. Това е мое желание, разбира се. Други родители. Ако нямате, гледай сега децата, значи нямат търпение. Вижте, бомбони има до мене тук сега. Обаче аз ще разбера какво ще кажат те. Бомбона не се дава така даром. Никой не дава даром. Дали ще бъде да изпирам сливица предрава сега? И как ще го изпирам? Точно трябва голямо такова значение има. Дали ще можеш? Сливица предрава. Значи този марш, аз съм казал и друг път, може да има хора, които да не го знаят това нещо. Сливен се предрава, бай Диков го е писал на фронта. Първото му произведение на него е Искърско хоро. И го е нарекал Искърско, защото като мъничък е пасял козичките по край Искъра. И първото му хоро е Искърско хоро. На 20 години той пише, той е много успешно, аз го нямам прекратара. Имам твоя материал, но не го свира. Този марш, Сливен се предрава, той го пише в чест на 11-ти Сливенски пехотен полк, когато е бил на Драва Мур, на Драва Соболщ, на Драва Полконе. Сраженията на фронта, когато се. И понеже полка, 11-ти полк е показал невероятен героизъм, невероятна в сраженията си. И той го пише този марш и когато командира на дружината, командира на Кобарелов, диригента на оркестъра Кобарелов се е казвал, отива при командира на дружината и казва: знаете ли,
господин там, капитан или какво, как си именували тогава чинове, не знам. Един от моите оркестранти написа един великолепен марш. Искам оркестър да го изсвири преди. Той строява командира на дружина, строява целия полк и го изсвирват. И тогава командира на дружина казал на маестрото: и аз я изкарай то, с който го е писал, да излезе да си го издирижира. И там 2-3 пъти са го свирили това. Получена е такава популярност, аз мога да гарантирам, мога като музикант, мога да гарантирам, че по-силен от този марш, разбира се и на Йордан Змейски маршовите, в тази България не са създадени. Поне от 40 годишната ми сцена, която такива марши, като военен музикант, разбира се, такива марши не са създадени. Този Бай Дикова е плел в този марш истинското българско звучение. Особено в триото. Значи той тук българската песен, българската жена в песните е плел. Така че много силен марш. 15 години програма Хоризонт, сутрин така е тън, 5 часа и тин, там, тадарадарадам, с него 15 години. Завършват една академия, специализират в Франция, в Москва. Не се намери по-добър композитор от този четвъртокласник, който е с четвърто отделение той. Да напише по-силни хора, по-силни марши, по-силни китки, български китки. Нямаме такъв. Такъв нямаме. Все още не се е родил. Айде, марши. Айде. Динамика. Раз. Два. Маршът е силен. Много силен. И между другото, сега искам пак да споделя нещо с вас.
аз мисля така, за това лято да предложим на община Варна. Има няколко състава, разбира се, те не могат никога да ни се опрат на нас. Никога. Никога, казвам. Обаче това не значи, че аз трябва да отида да ги уча или не. Просто искам за подкрепа на тези състави, колкото и да са по-слаби от нас, развитие да... Аз съм им помагал на тези състави. И тук сте ви ученици всички, нали? Да има и някакво развитие, така че да просъществуват тези оркестри, които бяха пак, има ги инструментите по училища, така, този мерак да се възвърне и да направя някакво фестивал. Макар и че без да има така награден фонд, нищо, да не е един ден във Варна през седмицата на морето, когато е август, първите дни на август, тя втората неделя е седмицата на морето. Значи тогава, когато най-много чужденци има, да се имат 1, 2, 3, там 4 стаи, ще поканим и флотския оркестър. Да бъде, ще поканим и музикалното училище, вече и те имат благодарение там на анака си. Нали, така и стават някъде около 5-6 състава във Варненски окръг. Това ще го направя сега, за вчера така се. Помисля, какво вършим? Ние сме хората, които можем да предложим. Те са общинари, обаче те не знаят какво трябва да вършат. А ние ако не им предложим, белки пък са ловат на това, то няма да им искаме пари, само един превоз. Тук ние ще си го платим, да отидем там един ден, един свят ден, един хубав ден, когато за тържество, за цяла Варна и за окръга се натоварим на рейса да отидем, както ги правят и по другите страни. Ето, нали? Всяка година в Гърция, всяка година в Солун, всяка година в Атина долу правят. Всяка година. И то от цял свят събират се стаи. А ние тук в окръга не можем да съберем. Толкова мисля, че няма да е. Та даже ако има някъде, то от другаде няма, но можем от вътрешността. Ако пожелаят някой, нека да дойдат и те тук. Един фестивал във Варна. Варна му прилича той нещо друго. Ако ще да бъде и с дефиле да бъде. От катедралата до фестивалния комплекс. Един след друг оркестър. Да маршируват и да свират. Така са прави. И след той на морската градина, един след друг да си такова възможностите. Дали ще има мажоретки, дали ще има други хора, ще има. Що миналата година Вилика Засян спря старата градска песен. Защото не открихме старата градска в операта Варненска. И след обяд имахме от 5 часа, час се поява, до 6 се поява на свирим. Казал, може ли да спрем и сега, значи, вървеше конкурса, може ли да спрем, за да излезе малко половин час почивка? И не вика, какво ги правите тези деца? Петър ти беше там, нали? Какво ги правите тези деца? И Георги Кордо дойде, и Росмари Стателова, професорката и те дойдеха. Направо се възхитиха от децата тогава. Но що само ние да свирим? И ние, понеже не можем да ходим редовно, далече не, пари нямаме. И коли си викат те, тук, кой е в ръка? Те ще се направят такова, пък и аз ще се направят. Ще видя по-силен състав, се чукна малко по главата и къде ме е грешката. И ако има грешка, как ще я оправям? Сън няма да му фане. Нали, така че те с по-слабите състави да има някакъв растеж. Нямам завист моя към тях. И искам просто да ги има тези състави. Просто да ги има, да се развиват. Така че това ще бъде едно мое предложение. Да се... Сега Пенка Живкова, вие познавате господин Жечев. Пенка Живкова, тя беше в фестивален комплекс, сега отговаря за фестивалите на Путин на мястото. Така че ние с нея си емета, дано тя да помогне тя и да станат нещата така, както ги мисля, но за август месец ще е такова. Зато и така казах, че имаме едно ходене днеска при нея. Въпроси имате ли някакви? Значи сега този беше страница пред нас. Сега ще свирим на змейски има. Да видите какви са силни наши. Капитулация. Репертуара, който е тук при мен, аз не искам от друг оркестър да бъда. И може някой да каже, че съм светлив. Не е вярно това нещо. Аз не съм светлив човек, но не искам от друг състав да си такова. Да си покажа, защото два състава, три като го свират и вече аз ставам безинтересен. Заради това денонощно се пишат. Ето тук, например, тъс ретро-сюитата. Господин Мишо Биков. Той е от Шумен, така хубав мой приятел. Направи, ние се разучихме за миналата година. И тогава и свирихме, нали? Това е една от много хубавите песни, старите градски песни, които са. Вал Тойфел. Спомени за Вал Тойфел. Това е испанска. Топла кръв. Зато казваме, децата ще свирите, така ще имате представа, че балерината, която играе, или пък танцонката, която играе на една стотинка топче. Не играе на цял дюставан, да се влачи както аз вървам. Значи с такава лекота трябва да се свири тук.
Много са от нещата, много са пиесите, които няма ги. Дан Колов никъде не са свири. Единствено нашия оркестър го свири. Български народен марш никъде не се свири. Освен нашия оркестър. Триото, където е обесването на Левски. О, майко моя родино мила, защо? Ето това е триото. Никъде не се свири. Свири си Ботев марш, който ние го свирим, другаде го свири. Той е национален, аз не мога да не го свиря. Нали, говоря за маршите. Всички други неща, нали, хората не могат да не ги свира на Вайдико. Трябва да ги свира. Химна на цел. Химна. Родино мила, те правето, майко, те правето. Това, когато служих във флота, имах 85, там е снимката, те може би всички я знаят. 85 човека матроси и 24 човека оркестър, духов оркестър. Цветой Радославов, завчера го спомена президента, когато е пътувал с кораба, написва музиката, написва и текста, нали? Родино мила, те правето, майко, те правето. Те България от чеда сме. Нали? И тази песен, от тази песен, третата част на тази песен излиза българският химн, който е сега. Обаче аз имам цялата песен и съм правил с тригласен хор в армията като бях. Не е да я чуете. 80 човека млади, силни, здрави гласове, които съм работил с, разбира се, една година, година и половина, не знам какво. Тук циглите трябва да падат. Жестока. Много хубава песен. Също никъде не го има. И тук в касетката ще видите, че немците миналата година, спомните си третия концерт в кой хотел бяхме? Саргани, в Гърция. Значи, как станаха немското студеното сърце, как станаха, като разбраха, че е химна на България, как станаха прави. Така че, и много хубаво. Аз не виждам от нашия химн по-хубаво. Нали? Имам интерес да ги слушам и другите, като откриват тържества, първенства, спортови, това. Обаче, като нашия звучен, не става проче само за нас. Просто богата хармония и богато канто има той в цялата тази. Богата музика. Вече няма за какво да запишем на герой, да свиря. Има това номер 2 и номер 3, те са номер 10 и кой беше другия? Те са концертни марши. Вече тук съм настъпил класиката. Номер 10 и другия? И номер 1 и 11. Значи това е Оливадоти, това е италянец, композитор. Аз не мога да бягам. Значи облика да го чуеш, не само бойните маршови, а това са концертни марши. Когато вече се качиш на сцената един концертен марш, с цялата си динамика, аз трябва да видя, трябва хората да разберат лицето на оркестъра какво е. И тя го има. Но също, те ги донесах от Финландия, 40 пиеси. 2 дена бях на копирната машина, научиха ме да копирам и 2 дена. Не ги давам тези неща. Аз ги свира, друг никой не ги давам. За какво да ги давам? На мен да ми давам някой? Не ми дават. Пиша, интересно ние ще бъдем. И може би и заради той така повечето печели. Защото не знаят произведението. Както го дадем, каквото темпо, такова. Кей Салтана, Кълбой Пренета, Ламент, те заглавия, това са все класика. Айде ви той. Какво беше капитулация? Тролите тук и там. Раз. Готови? Не съчиш. Раз.
пускали по фронтовите първи, да дадат духа и там нататък гледайте какво става. Въпроси имате ли други? Аз мисля, че децата сте ги слушали много повече. И те първо ще ги слушаме. Въпроси имате ли, родителите? Айде, приберете свирките и родителите да се заемат тук с тези неща, да почерпат децата.